Сблъсък в Народното събрание за въглишните централи и още. Какво съдържа докладът на временната комисия Gemcorp? Питаме Жечо Станков от ГЕРБ. Добър вечер и добре дошли за много години. Добър вечер за много години на вас и на вашите зрители. Благодаря ви. Голям скандал днес в Народното събрание за пореден ден. Напротив, аз мисля, че беше градивен разговор и откъдето да я погледнете, исках да докажа, че лъжата, откъдето да я погледнете, е лъжа. Аз винаги излизам с документи, добре подготвен, за да докажа на колегите, че те са поели ясен ангажимент, първия между другото от влизането им в Европейския съюз от 2007 година, с който обезглавяват не само българската енергетика, ами и цялата държава. Защото това, което те са направили, се равнява на COVID-кризата и икономическата криза 2007 година, буквално по две. Защо? Защото тези централи въглишни, за които днес коментирахме с колегата, в момента захранват всяка втора лампа, всеки втори прожектор в вашето студио. Те са важни за енергийната сигурност, но са важни и за хората. То ние без тези централи не можем. И това е повече от ясно. Ние можем, но ще стоим на тъмно. Или ще си внасяме скъп ток. Това е точно другия вариант, да, господин Станков. Да. Сега обаче от Продължаваме промяната ви обвиняват, че вие сте били виновни. Ще отворя само една скоба. В момента сме изградили система, в която тока, който произвеждаме, близо 30% от него се изнася. Турци, гърци, румънци плащат на България, за да можем ние тези пари да ги върнем на бизнеса и да натискаме инфлация. Ние сме основен износител. Точно така. Ние държиме Балканите буквално на свето. В момента, в който това се случи, ще се намери кой да доставя ток. Въпросът е, че ние ще почнем да плащаме. Това означава допълнителна инфлация. Средствата, които в момента бяха насочени към бизнеса и към хората, ще секнат и още големи проблеми ще доведе това след себе си. Сега кой взел този... може би решение, ангажимент, кой го е поел за затварянето на централите? Работя с документи, отговор на Министерството на енергетиката. Министър Росен Христов отговаря и казва следното нещо. Политическите преговори се водиха от ресорния вицепремиер, това е Асен Василев. В Министерството на енергетиката няма информация за реформа номер 10, която казва, че трябва да се затворят централите. Няма анализи, обосновки и така нататък. Това са конкретните документи, които излизат от Министерството на енергетиката. Аз все повече се убеждавам, че Асен Василев по време на редовното правителство с мандат на ПП беше по-скоро енергиен министър, а не финансов така. Но това довлече до две беди. Първата в енергетиката, виждате, за поетия ангажимент за затваряне. Втората за милиардите лихви, които плащаме за заемите, които той изтегли. Много по-късно от момента, в който трябваше да го направи, изскочиха лихвите и в момента сме в... Понеделник Александър Николов ще бъде тук и ще му зададем тези въпроси, кой е бил тогава реално погледнато министър, но да се върнем на централите и какво можем да направим. Искате да се отвори планът. Те Продължаваме промяната, иска да се отвори планът. Какво може да договорим? Защото пък на вашето място вицепремиерът Пеканов каза, тази година бихме могли нещо да предоговорим. Днес нашият лидер Борисов директно ни възложи да внесем в Народното събрание решение, с което да възложим на Министерски съвет да стартира незабавно преговори за предоговаряне на поетите ангажименти, като на първо място това е ангажимента, свързан с реформа номер 10 на страница 113, който казва, че ние трябва до 2026 година по 10% всяка година до тогава да намаляваме нашите мощности, като взимаме за база обаче една стара година 2019. Което означава 60% ли, господин Станков? Не, по сметки 76-78%. Значи това означава по груби сметки почти всички миньори освободени от мините, от три централи две да не работят и всички свързани региони. Като тръгнете през Хасковска област, Ямбол, Сливен, Перник, Кюстендил, всичко да бъде погром, да останат хиляди хора без работа, да настъпи масова промяна в тези региони, обезлюдяване, само защото основният им поминък ще изчезне. Че България дискотека ще стане. И отделно оставаме на тъмно и на студено със сигурност. Вие с миньорите разговаряте ли? Те обещаха протести много пъти. С миньорите разговаряме много добре. Имахме покана и от господин Манолов, и от господин Димитров. Преди нова година се срещнахме с тях. Те самите в прав текст също посочиха виновника. Асен Василев като основен виновник за всички поети ангажименти и че сега трябва да гоним Михаля, защото няма в момента ние сме поели ангажимент, който трябва да молим комисията да се откаже от него, което, нали, разбирате, че това е доста трудно. Още повече, че такъв ангажимент се поема за първи път в историята на България. Пак казвам, от 2007 година
До момента няма български премиер, няма български министър, който да е поемал ангажимент за намаляне на емисиите. Тук говорим за много голямо намаляване на емисиите. Огромно, казвате, господин Станков, над 70%. 70% затваряне на мощности, които реално в момента са гръбнака на българската енергетика и гарантират енергийната сигурност и националната ни сигурност. Реално. Добре, тогава защо продължаваме промяната? Продължават да твърдят, че били сте именно вие от ГЕРБ виновни. Вие сте го били договорили това нямало какво да направят. Видите ли, дори договорили малко по-малко, когато говорим за тези заветни проценти. Те са, но идвайки голяма част от тях от консултантския бранш, успяват да напудрят своето говорене, така че за вашите зрители да изглежда как те са договорили нещо хубаво. Днеска последното, което чух е, че Европа по времето на ГЕРБ е приела законодателство за 55% намаляне на емисиите, а те, като са договаряли плана, били договорили 40% договаряне на емисиите. Това звучи много добре, нали така? Василев. Обаче те пропускат нещо много важно. 55% намаляне на емисиите, първо България, и аз понеже работя с документи. Дайте, покажете. Ето, това са документите от заседанията, които са в Брюксел. И тук пише, на заседание на Корепер, на първи, на Корепер 1, на 5 май е постигнато предварително споразумение, което бе окончателно. България гласува въздържал се. От 27 държави членки тогава, само ние гласувахме въздържал се. Само ние гласувахме въздържал се. Другото, което е за тези 55%, това не е индивидуална цел на България. 55% намаляне на емисиите, ще се опитам да направя едно сравнение. Това е все едно Европа да вземе решение, че всички деца следващата година, които се раждат, да бъдат средно по 1,90 м. Да, ама ние се знаем, че в България сме средно 1,80 м. Обаче Норвегия, Финландия и другите държави на север, те са, нали, така по-мощни, по-големи, те са по 2 метра. С други думи, никой от нас не иска да пораснем. Средно за Европа трябва да бъде 55%. Северните държави, Дания, Финландия, Швеция, те със сигурност ще преизпълнят тази цел. Така че от България никой не иска 55%. Докато с плана ние се задължаваме да затваряме. И защо? Защото днес големия спор беше поет ли ангажимент за затваряли или не. Аз ще ви прочета и нещо. Твърдят, аз съм ги питал много пъти, защо не бил поет такъв ангажимент. Добре, друго сравнение. Имате лек автомобил, който ви трябва 10 литра на ден, за да си свършите работата, да дойдете на работа, да отидете и всичко останало. Това означава, държавата всяка година в продължение на 4 години да ви взима по 2 литра от това гориво и вие на ден след 4 години да имате само по 2 литра гориво. Де факто ще имате кола, де юре няма да може да я ползвате гордо. И това твърдят между другото и колегите от ПП. Те казват, ние няма да затворим централите, те просто няма да работят. Това звучи ли ви добре? Те просто няма да работят. С други думи, като не работят, няма да произвеждат. Като не произвеждат, няма да има приходи. Като няма и приходи. Те казват, има друг вариант. Например, като няма приходи, няма да може да даваме пари на бизнеса, за да натискаме този инфлация. Този вариант с батериите, например. Как ви изглежда? Варианта с батериите. Къде има такъв приложим вариант за толкова часове? Защото сега според служебният кабинет те ще се опитат да намалят тези 6000 мегаватчаса. На мой въпрос в пленарна зала, министърът на енергетиката каза, че са се свързали и с пристанищата в България, които са им казали, че не могат да обработят толкова много контейнери с батерии в процес на много дълги години. Защото ако ги наредите в колона по един, тези батерии са 100 метра камиони с батерии. 100 км камиони с батерии. Като тръгнете от Бургас, Чичак до Сливен и Ямбол, си представете в колона по един камиони с батерии. Това първо няма кой да ги произведе толкова бързо, още повече някой да ги достави и да може да работи с тях. И това беше прехода и една от точките, която днес дискутирахме, е именно Gemcorp. Защото в точките на Gemcorp, аз между другото за първи път виждам такава компания. Тя щяла да насъветва за ядрена енергетика, да ни доставя батерии, да строи газопроводи, да ни доставя газ, да прави ветрогенератори, да прави фотоволтаици и още какво ли не. Аз не се сещам друга такава компания в света да има. Те са меката на услугите в сектор енергетика. Добре, този доклад какво казва всъщност в резюме? Този доклад казва следното. Аз имам опита на 6 години като заместник министър. Вие много често каните министри и заместник министри при вас, може да ги питате. Когато се подписва споразумение, дали с държава или с частна компания, има процедура, която минава съгласувка с всички министерства. Те гледат внимателно това споразумение, дали не се поема ангажимент, който може да струва скъпо на държавата. На 21 число на месеца се получава от фирмата Gemcorp споразумението в Министерството на енергетиката. На 23 число се
подписва с фанфари в Министерски съвет и се поемат ангажименти в член 6 и 7, в които се пише, че ако не се свърши България част от нещата, които поема като ангажимент, следва арбитраж и това може да струва скъпо на държавата. Добре, сега грози ли ни арбитраж? Не. Има ли такъв риск, защото и чух и от директора на Gemcorp, дата, че към днешна дата, към днешна дата е прекратен. Прекратен е, но това се случи в последствие по време на служебното правителство. Колегите от Продължаваме промяната са имали възможност да го прекратят едностранно. Въпреки това, те са изпратили споразумение, което двете страни трябва да го подпишат. Намерено бе в един от шкафовете на експертите в Министерството на енергетиката, подписано само от Александър Николов, а не от отсрещната страна. Но слава Богу, той вече е прекратен. Каква е целта била на този меморандум според вас? Първо, насочване на много голямо някой количество... Някой да овладе енергетиката, нили? Да. Насочване на голямо количество капитали от сектор енергетика към тях. Там директно е записан плана за възстановяване и устойчивост, батерии, фотоволтаици, газопроводи, какво ли още не. Просто говориме за милиардни капитали насочени там. Парите за батерии в плана са 1 милиард евро. 1 милиард евро се равняват на 2000 санирани блока и десетки хиляди домакинства, които да спестяват 50% от сметката си за ток. 2 милиарда лева. Така че тези всичките пари, и отделно като се подпише този меморандум, знаете ли какво е станало? Тази компания се е развихрила. Тя е тръгнала по търговските дружества. Отишла е в Булгаргаз и е казала, искаме всичките лични карти на, на директорите и на бордовете и така нататък. Те хората са притеснили, чакайте, кои сте вие, как така? На какво основание? На какво основание? Още повече за това, което ме притеснява, пак ще стигнем до лъжата, че когато разпитвахме господин Кирил Петков в Народното събрание, той твърдеше, че е възложил на ДАНС да проверят тази компания. Оказва се, че ДАНС са се самосезирали от публикации на вас медиите. Те са съставили, за руските пари. Те са си съставили, да, за руските пари, руските капитали, съставили са си доклад, връчили са му го и той е стоял 2 месеца в шкаф в Министерски съвет. 2 месеца. Там директно е казано, че има проблем с тази компания. Така че това са колегите от промяната, които нон-стоп нарушават закони. И само за да докажа как продължава да нарушават, защото това беше един от документите, който връчих днес на господин Василев, той отказа да приеме, с поемането на ангажимент за затваряне на централите, с които всички други документи доказват, те нарушават и едно решение на Народното събрание, което и господин Таско Ерменков беше член на 44-то. Там пише втора точка. Задължава Министерски съвет да предприеме всички необходими мерки за недопускане в дългосрочен план прекратяване на функционирането или ограничаването на производствения капацитет на въглищните ни централи. Решението на Народното събрание е равносилно на закон. Още един закон, който... Да, той много пъти го е цитирал тук, господин Ерменков. Да, той е вносител. Бре, какво е вносител. Сега е решението? Отваряте плана и какво отваряме ще договорите, плана, така даваме, че да не затваряме централите? Даваме мандат на служебното правителство. На всички ни е ясно, че служебното правителство няма тежестта, каквато има едно редовно правителство. С това решение и възлагането на конкретни задачи, те ще изпратят това решение също в Брюксел. Това ще даде повече сила, ще даде увереност, че не служебно правителство, което днеска го има, утре го няма, е тръгнало да взима и да предприема действия, а парламента, най-висшия орган в нашата парламентарна държава, парламентарна република, е дал указание, че това трябва да се случи и то максимално бързо със срокове. Така че това е решението да дадеме мандат и да задължиме служебното правителство да стартира незабавно разговори за измяна, не за нов, за нов такъв план, а да бъдат изменени. И между другото също вътре за вашите... Вътре да останат ли тогава батериите, дори с не, намалени часове на финала сме на разговора? Част от проектите, между другото, предлагаме също да бъдат трансформирани, като в момента нещо, което... Павец добър вариант ли е? Павеца към момента е меко казано счупен. По времето точно пак на последното правителство извършиха такива манипулации и действия, които доведаха до щета в рамките на 2 милиарда лева. Това не го казвам аз, това го казва министъра на енергетиката. По-скоро тук говорим за трансформация на проекти, които да стигнат до хората. В момента най-големия бум и хората от това, от което се интересуват, са няколко неща. Инфлация, с която държавата трябва да се справи, повече средства за енергийна ефективност да могат да бъдат санирани тяхните домове и повече средства да бъдат насочени към еднофамилните къщи, както за саниране, така и за панели на покривите. Това трябва да се случи. Част от тези средства трябва да се насочат точно на там, за да стигнат до хората. А като общо решение очаквате ли все пак и от другите парламентарни групи да ви подкрепят и трябва да приключваме? Аз мисля, че с днешния дебат, който проведахме с
господин Василев, успях да го убедя, че трябва да подкрепят това решение, за да променим тяхното решение, което е поело тежки ангажименти, които ще тежат като воденичен камък на градите на българите. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Жечо Станков от ГЕРБ пред Денят Онер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.